тук имаш ухажора ти, Багира. Твоя ухажор тук. Кой? Ами не знам кой е това. Той е постриган. Аз не го познах изобщо. Пак и тук идва малко на отглеждане. Вирки! Елата ви! Аз знам как да те кепа! Ще се фърли на Дино и Пашица да разкарате. Багира, не има стане играта сега. Айде, това е. Макси? Край. Трябва да ги снимаш. То не иска да хвана пак топката. Искаш топката ли да ги Сега снимаш? гони, сега ще фана. Макси, ела тук. Не съм трябва да съм изгледал на моя камера. Да, няма да е.